Здравейте на всички! Днес ще правим паста. Първо слагаме в една средна тенджера вода и слагаме да заври на котлона. Вече водата е завряла и е време да сложим макароните. Точно така. Тук ще нарежа домат. Кажете ми, ако ви харесвате триковете. Благодаря за вниманието. Сега тук имаме малко българско сирене, но може да използвате фета, ако искате по-добри резултати. Просто аз нямах в случая. Тук сипвам пастата. Сега ще сложа и доматите и сиренето. Слагаме сиренето в средата, за да може най-бързо да се изпече и размекне. Тук слагам нещата в фурната. Ето може да видите. И ги сложете за може би около 10-15 минути на 100 градуса температура. Тук имам екстра върджин зехтин и поливам малко, или поне се опитвам да направя това. Така. Също така си ги поръсих предварително и с малко босилек и чубрица. Сега идва време да разбием размекналото се вече сирене и да смесим всичко много хубаво. Използвам ръкавица, защото тавата е гореща, очевидно. Сега вече, като съм разбъркал всичко, ще видите какво ще стане. Бъркане, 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 бъркане. Затова наистина си изисква много бъркане. Затова трябва да имате и търпение. Сега има малко кашкавал, или в случая гауда, но може да използвате каквото искате. И ементал, и гауда, и чедър, какъвто искате кашкавал български. И целта е това да е топло и да го настържа. Чао, чао!